Аз съм нов в YouTube. Искам да постигам рекорди в YouTube и с много абонати и с много лайкове. И ще има видеа, както виждате, на FC24. Ще има и стримове на FC24 и също така ще има и видеа на Brawl Stars. И тук преди малко бяхме играли и не се падна вратар Бруно. Дали ще не върви добре, не знам, защото и тук пак на още един, защото Куртуа хич не ми варди. И нека да сменим. Сега ще си сменим вече след малко системата. По друг начин просто да играте футболистите. Няма да имам тези футболисти, ще имам, например, централен нападател. Ще имам Кам. И на централния нападател. В принцип, позицията тук се води с Т. И тук вече ще може да продадем Куртуа. И едно нещо ще чуда защо, като играя и като нещо, някой мач ми минава добре. Буквално то ми дава да правя по няколко отбора. Не знам на вас дали се е случвало. Примерно, 1000 пъти се е случвало и се случва отново. Лава, ако се продаде тоя, къв е дера го знам, ще мога да си взема позицията, която ми багна, защото се бях продал един десен бек и не мога да се върна парите от него. Защо Карлос Алберто 93 22 милиона, а пък Карлес Пуйол е толкова. 12 милиона. Я да ги премера. Той е много по-добър, бе. 87 дефенди, 94 90 психика. Да. А Фереми Пол предишен ми този играч, където го бях пакнал от един Exchange. Аз сега буквално мога да си купа 92, скоро като събера 93, Карлош Алберто и ще продам Бензема задължително за един централен нападател. Къде влязох? И нека да видим. Кам имал, Роналдиньо, централен нападател търсил. За 7 милиона, брат, че... Фу! 74 милиона! За този ден важи и не заеби държавата. 94 оверала ефти няма ли, бе? И 93 оверала се взема евентуално. Не, 92. Централен апарат 92. Ще пробвам да събера пари за 93. Ще си запазят някои... не, то много скъпо е. Евентуално Раул. Точно. Мале. База. И... Представя ли, кой е за централен нападател?
като се купа друг десен бек, това е добре, ама... О, аз мога... Чакай. Десен бек да намеря. Аз може да си купа Филип Лам. Всичко е червено, няма да ми дойде скоро. И се взима той, ама ми се налага просто. Просто ми се налага. То де даже ни го е чувал и... Просто не го знам. Хич. А кафу за 11 милиона колко може да си купа? И пак да е си овера. Пате. А чакай, кафу е по-добър, нали? Направи голяма грешка в момента. Не. И нека да сложим новото попълнение в отбора ни, да махнем Занети и да сложим Джеймс. Не, първо да си го апгрейдна. Така. Ето го и новото попълнение в отбора ни. И сега вече ще сменяме формацията. С кам. CDM се продаваме. О, СФ може да ми играе някой. О, вау. СФ може да ми играе като централен нападател. Направо си правя така и си слагам на първата система. Просто... What? Защо е? Брат, тук 93? Оф, аз пари сменям с Джеймс. Я първо си сменя Джеймс, да не се оплаша пак. Слагам си тук Роналдиньо. Оф, чакай да сменя информацията. Хората просто не ми се занимава цели 5 отбора да прави едно и също. Тук всичко... Не! Направих пак една грешка. Няма как да служа за нече тука. Бягай, бе, човек. Вкара се ги продавам двамата и сега си търся централен нападател. Но отде се да намеря пари, аз не знам. Тук сменям... И все пак така картичка. Ма кефи и картичката на Гримал. Кефи ма картичките на Грималдо, ма кефи много. Много ма кефи. И не, на други не ма кефат. Не, че ма кефат картичките, просто самия такова, как се казва, самия оверал. Много добре ми играе за този оверал. А Роналдиньо ми играе добре. Боноса го изпробвам. Бруно Гиматаро се усеща, че трябва да се маха. Бензема няма да ми играе като централен нападател. Гаринча ми играе добре за дясно крило. И добре, вече да не говорим. Да си продаваме тези, които трябва. 5 и 3. Охо, това е червено. Скоро се ми пристигнат парите. Тук само за времено си го взех. Ох, то скоро няма се оттърва от него. От Занети. Жалко. 4 милиона. Колко още би трябва да взема? Чука. Съф да си махна. Тук махам Десенбек. Централен. Аз преди имах 95 Горецка. 96 Мюлер. За 14 милиона още
Аз си взела 96 Мюлер. Какъв е проблема? Или па си взела Бербатов. Той е много добър. Брат, просто не мога да си го взема 1 милион ми трябва. Бербатов 94. Да, той се бъде. Лео си остава. Това е 10 ми остава. Тя да видим кои са те. Някой избъркал ли са. Така, Меси, Пеле, Бербатов, Вакович, Ван Бастер, Сон, тей. Добре. Всички са, нали, на които ми трябват. Само става да се продаде един от тея. И става много добре. Ще си взимам централен нападател. И си взимам парите от Бензема. По принцип, какви си. И от него да се отърва, като гледам. И когато виждате, имам толкова дялата и събира. И в други видеа и в стримовете ще може да отворя ето този пакет. 100 човека вътре. Имаме 5-80 гарантирано до 97, 42-80 гарантирано до 97 и 50-60 гарантирано до 97, 10 000 милиона гарантирани, 94 тоти граждани до 97, гарантиран тоти. Просто много добре. И още един бонус, 88 гарантирани до 97. Не е гарантиран, че е тоти. Ето, то се смята 50 плюс 5 плюс 1 плюс 2 е равно на 8, 42 плюс 8 е равно на 50 и 50 плюс 50 е равно на 100. И може да се паде доста голямо, но много бавно събирам джебовете. И ще приключа с видеото след няколко минути, само да си свърша Шампионска лига. Ако бия финалиста, който се игра срещу мене, вероятно са бъде някой от тези отбора, освен Реал Мадрид, и ако се класирам аз, срещу някой от тези. И започваме. И бия ли финалиста, който от отборите се пада, и ако изобщо аз издържа до тогава, ако бия един, без да вкарам и един гол, аз да го бия 2-0, печеля 1250 джема. И така стигаме до 10 000 джема, или пък може и 9 000 до 10 000 по принцип. И може вече да в стрима да направим поне 20 000 джемове. Не. Финта не сработи, как трябваше да го направя. Тук игра на Legendary за пореден път, но просто малко ми е трудно да ги победа, защото и малко трудно стигам до тая фаза, финал демек, и има шанс вече и да правя. Знам, не обичам, казал го, не обичам да ги правя, но просто ми се налага. Друг гол не мога да вкарам, освен такива. Няма как за Legendary да я вкарам. Тук сложих нарочно централен защитник за Кам. Някои съм ги разменил, защото много зле ми играят. Например,
много зле ми играеше, кой беше? Горецка ли беше? Галабре. И много зле ми играе Сане. Избирам Байер Мюнхен, защото другите отбори ми дават друга формация, а те са много слаби в тази формация. А тук Коман може да прави римбол. Финта римбол се казва. Знам, че го знаете, просто дали да го кажа. Тук прави някакъв си кратък шпагат, май се нарича. Не, малък шпагат, защото не се хвърля изцяло. И тук се е тъч. Просто да е зрителна батия няма, защото се започна атака и съдята се свири. И се свири. Няма смисъл да игра. О, те са домакини. Реал Мадрид са домакини. Добре. О, брат, нямам интернет. Малко е много... Така е много трудно просто. Без интернет. Добър. И тук не е човени вязе. Преди този път, ако издържа до финал, няма да игра срещу Реал Мадрид. Защото всеки път, като играя легендари, се не ми се пада да игра с Реал Мадрид и на финала се трябва да игра срещу тях. И те са ми лесни на финала, но сега малко са ми трудни. Тук атака за Реал Мадрид много беше спряна и атака беше започнала за Байер Мюнхен, но отново е атака за Реал Мадрид. И тук централният защитник подава на Коман. Не, това няма да е тъч. И Коман! За жалост трябва да прави това, но и без това и не вкарва. По най-лесния начин. Жалко просто. Легендари не мога да ги бия. Малко ми е гадно, защото трябва да използвам това и някой път и без това и не става както трябва. И нали ви казах, аз ще спра видеото, ако случайно стигна до финала, когато изгубя Шампионска лига или спечеля Шампионска лига. И тук няма ли някой да вари за глава, бе? Колко трябва да чакам? Кимих. Але! Уау, централен защитник вкара гол! С глава отиде от защитата до нападател, като централен нападател сякаш беше. И 0-1 става за Байер Мюнхен. Така, и почваме втори матч срещу Реал Мадрид. И хора, след матча на Реал Мадрид ще върна да пия вода и пак ще дойда, защото лъжанях и хора, случайно може да не стигна видеото до края на Шампионската лига, до която издържа, защото такова просто нямам много памет и трябва да изтривам някои неща, които съм ги правил сега, като го кача първо в YouTube и
Гол на Хари Кейн с задна ножица. Браво! Това беше супер гол. И трябва като изстрела тея, то в YouTube се запазва, но има повече памет и така мога да правим много видеа. Сега хора гледайте. Добре, спъна го и се... не, добре. Защото всеки път, като го спъна и той се ми топката и стигне до моята врата и аз му я взема после свири фал. Сега! Със свири фал. Добре. Добре, то съдя и свири баш за тях. Брат, това е 2-17 минута ли е, бе? Вау! Хора, просто нямам думи. Как централен защитник отива като нали, защитник, централен и като нападател централен? И тук се засилва с цяла сила. Беше на левия крак. Не! Няма да се вкара гол. Брат, ко направи? Ала. Бате, ту буквално легендарен ми играе като FC шампион. И случайно, ако не правя така, да бавя, те няма да бъдат. Ама като играя, ми играят като FC шампиони. А то са водило легендари. От 5 минути продължение има шанси да вкара. И брат, гледай сега. Свири съдята. Не, защото всеки път като... Да! За мен... Добре. И на тях да се случва. Не е често само на мене. В атака ми спира по времето. Това нещо е. Хора, евентуално вече показва, че почти няма памет. Се стреля някои неща. И евентуално след този матч, сега ще си приключа това видео. След малко ще направя друго видео. Очаквайте след 2-3 часа. Не, може и да го направя утре. Да направя едно видео на Brawl Stars. И после почвам да правя стримове. Може да превключим и ако искате, ако ви харесва случайно моя акаунт, може да правим и в други игри, не само в тези две. Ама изритва топката и хора просто... И тук водят топката, казват на братовчетка ми да вечеря и аз евентуално след този матч ще спра, защото и без това няма ми памет и ще трябва да изтривам. Тя каза тиктокъри, и защото тя много гледа тикток и я вика да вечеря, аз може да не вечерям. Не се вечерям, ама просто по-късно да довърша видеото. Така. И свърши ли това видео, просто няма памет вече. Ето, показва 1-2 минути и край. Хора, ако случайно вече няма картина, да ви кажа, защото няма памет. И за стримовете, специално за стримовете, ще
просто ще експиримирам всичко само и за да правя за вас, ако ви харесва видеа. Само заради вас. Ако ви харесва. И това беше от мене, хора. Довиждане и до следващия път.